Това, което исках да ви кажа, че работата ни е доста динамична. Шофирането е една много сериозна и отговорна дейност в нашия живот, дори и за тези, които не са шофьори. За нас е важно човека да намери своето място и да работи това, което му харесва, да бъде удовлетворен от работата си и да идва с желание всеки ден. Ваша отговорност е, ако видите, че човека не кара окей или нещо не ви харесва в неговото поведение на пътя, да му кажете и да видите той дали ще вземе мерки. Ако не вземе мерки, може спокойно да кажете, може да спрете тук и да слезнете, защото това реално наистина може да ви спаси живота или да ви съхрани здравето поне.